Здравей, мило дете! Тази вечер ще ти разкажа една приказка от далечната страна Гвиана. Тази страна се намира на другия край на света, в Южна Америка, в огромната долина на река Амазонка. Там растат най-чудните растения на света и живеят най-пъстрите животни. Но това не винаги е било така. Някога птиците там били сиви. Хората ги уважавали и не ги преследвали със стрелите си. За зла участ обаче на дъното на огромната река Амазонка живеело страшно чудовище. Кръвожадна змия с черна глава, която се стрелвала над водата и поглъщала всичко живо по пътя си. Сетне отново се гмуркала в леговището си и чакала нова жертва. Хората обаче се нуждаели от вода и риба, за да пият и да се изхранват. Птиците също се нуждаели от вода и риба. Затова птици и хора се съюзили и решили да убият чудовищната змия. Тя обаче изобщо не се трогнала, дори се зарадвала, че толкова обилна плячка сама идва при нея. Но щом подала на повърхността черната си глава, змията с изненада видяла огромна армия от индианци с остри копия и стрели и птици с дълги клюнове. Разбрала, че този път я грози голяма опасност и бързо отново се скрила на дъното на реката. Индианците и птиците зачакали да се покаже чудовището. Чудели се откъде ще ги нападне и накрая разбрали, че сами трябва да се гмурнат да го потърсят. Но кой има такава смелост? Индианците рекли: ние можем да се бием само на земята. На вас, птиците, се пада да се гмурните и да извадите чудовището. Птиците обаче не се съгласили. Ние пък сме свикнали да се бием във въздуха. Няма да се гмурнем във водата. Скарали се индианците и птиците и за малко да се сбият помежду си. Изведнъж се чул птичи глас: престанете! Това бил корморанът. Аз ще се гмурна да извадя змията, а вие се пригответе да я посрещнете както заслужава. Корморанът бил свикнал да се гмурка, за да лови малки сребристи рибки, но този път било различно. Грозяла го голяма опасност. Въпреки това смелата птица не се поколебала. Издигнала се високо във въздуха и оттам като стрела се засилила надолу. Мурнала се така дълбоко, както никога досега. И какво да види под водата? В дебелите коренища на тропическите дървета се била свила огромна змия. Главата й била черна, както корморанът неведнъж е бил виждал, но тялото й сияело във всички цветове на дъгата и превръщало речното дъно в приказна гледка, подобна на подводен дворец. Макар да бил изумен от великолепната гледка, корморанът не се поколебал и с целия си устрем атакувал светкавично главата на змията. Острият му клюн се забил в окото й и причинил остра болка. Ранена и замаяна, тя не успяла да докопа корморана, който със същата бързина успял да излезе на повърхността. Тялото на чудовището се заплело в коренищата. То се борило всички сили да се освободи от капана си, но скоро силите му свършили и той издъхнало. Тогава индианците се гмурнали и го извлекли на повърхността. Удрали чудната му кожа и поискали да я задържат за себе си. Корморанът обаче отново се намесил и поискал да му я дадат, защото с храбростта си я бил заслужил. Ела и си я вземи сам, засмял се вождът на индианците, защото знаел, че никоя птица не може да издигне във въздуха огромната змийска кожа. Но смехът на вожда скоро всекнал от неприятна изненада. Корморанът дал знак на другите птици и всичките дружно долетели и с човките си издигнали кожата високо в небето. Измамените индианци започнали да ги обстрелват със стрелите си, но не успели да ги достигнат. Щом се отдалечили на безопасно разстояние, птиците оставили кожата и си я поделили.
От тогава в перата им блестят прекрасни багри, напомнящи цветовете на дъгата. Мрачните джунгли на Амазония се изпълнили с пъстри птици, жълти папагали, червени и зелени колибри, сини скорци. Но докато си поделяли красивата кожа, птиците забравили за смелия корморан. За него била останала само черната глава. Той обаче не се разсърдил и си казал, че тя ще му донесе не само храброст, но и мъдрост. И до ден днешен, когато спират обилните тропически дъждове и слънцето отново изгрее, в небето се появява чудна дъга, която напомня на индианците за страшното чудовище с пастроцветна кожа.